Здравейте! Тази вечер в 8 без 5 предпремиерно ще чуете за първи път Недей да питаш, моята нова песен, благодарение на Наско и Беги Радио. Точно така, слушателите на Беги Радио отново печелят, поне ще чуят за първи път най-новия сингъл на Елена, 5 минути преди да видим и видеото. До скоро!